UNAIDS прехвърля надзора на провеждането на кампаниите на независима организация World AIDS Campaign, която продължава да оказва финансова и техническа подкрепа. Тази година World AIDS определи новия слоган на световната кампания за борба срещу СПИД за периода 2011-2015 година, да сведем до нула, Getting to Zero. Акцентът, който World AIDS Campaign поставя тази година е да сведем до нула смъртните случаи в резултатите Zero AIDS. Това е Искра, гледай какво става. Всеки може да реши на кое от трите послания да постави акцент. Нулева честота на новите случаи на ХИВ инфекция, нулева дискриминация и нулева толерантност, свързана с СПИН. Без имитация в обичате. Особеностите на местната характеристика на епидемията. Тази годишният акцент върху постигането на